Здравейте на всички! Аз съм Севдалин, с мен е Предатор. Днес ще ви представя новото ми клипче за играта Clash Royale. И в този епизод аз мисля да напълня Крон честа. Да, и аз. И ще видим какво ще ми се падне. Да, И да дам тези 12 гейма. Да, 4 пъти ми е падало Legendary от Crown Chest, обаче не на този профил. И сега на атака. Един път лавата, 2 пъти Ice Wizard и един път Грейва. Грейвярд. Грейвярда също е хубава легендарка. Само да знаеш къде играе с него. Да. Предлагам ви комбинация от Грейвярд с Фриз. Да, защото той... Пробвайте го. Да не се получава. Обаче... И този както ни защитава. Сега ще има ръжби към главната. Казвам ви, пробвайте го. Аз не го пробвам, защото на малкия профил нямам легендарки. Играя го от един месец, няма как да има. Аз го играя от някъде 5-6 месеца и нямам нито една. Еми човек, аз го събрах, този ми се даде. Браво. Даже не ми гътна и нито една кула. Добре, пускам и хок при положение, че аз пускам скелета на. Хора по тази му. Дармо и той пуска хога. Еми да пусне вълка или нещо друго. Предаде се. Да. Или му е такъв декът. Фанах ли го? Вижте хора, не съм го фанала, показва, че съм го фанала. Изи. Yes! Изчакай малко, искаш да го отворим заедно. Да, заедно ще го отворим. Нямаше да такъв клип. Аз почнах Crown Chest от 0, обаче ми звъннаха и че не може да спра клипа и пуснах друг. Аз също. Майко, 9 и сега вече ще има измъчване. Ако бия 9 човек. Това не е добре, това не е добре, това не е добре, това не е добре, това не е добре. О, уича. Само реко дан. Дерво тъпто скелече, да се върне си. О! Айде, кулата. Не Не, ама. Стоиш. В същото време пуска миньоните. Ето такива работи ги обичам. В същото време да пуска... Добре, тази кула оттатък искам да я подсигуря. в чат. Също така... Какво стана с това? С турнамента. Турнамента, той свръши, не забравихме на време. Аз не съм играл. Иначе сега накрая, след някъде 10 минути... Аз в голема проблемка да събра 100 джема и ще пусна един. И то път ще го направим. Малкам, помощ. Който е в ТТВ да дойдете ма спаси. Защо? Защото го убия. Тази вещица му го убие, бе. Това е трети. И трети, аз му да ще направя четвърти. Ама на кой профил? Мейн профил. Така ли? Това е ясно. Колко съм зле! Мисля, че ще пусна скелета на арми горе. Та кола е ясна. Да не удря такива доле моята кола. Ще е хубаво. Всъщност това ми е тестето. Това. Тестете да няма да правиш тостер, бе. Не. Къде? Сега вещица ще пусна. Много яко. 25-27. Ама няма да дам колата. Защото съм гадно копаленце. Горе мога да пусне запа. Не мога да го пускам. Още. Искам да му е гадно.
fuck? Той ми взема онази кола. Който е малко гъндо. Много малко гъндо. Дали е много малко гъндо. Да. Този има стрели, той има стрели. Тук се очертава интересна битка. Да. Нищо, че той ще ме вземе, той ясно, че ще ме вземе. Паскал, обаче искам в овертайм. Още колко коли? Good game и тег. Още едно. Много искам в тази игра да добавя чат. Да. Ако събере за крайен тест, просто му казваш искам една кула и то освен бро да ме вземеш на 3. Или да ме вземеш. Това ще е много яко. Аз път една корона и видих, той защитава и не ме пуска. Мисля, че искам да го взема. Е, това е гъмното. Няма фриз. Ах, да еба и гаден зъб. Фак, оставих прасето само. Кане мора да се удари в главата с чука, бе. Да го се отвърна. Чакай, ще си измисля тук е едно... Едно тефте мора да играе френди. Да. Нали ще да правим така... Фъндеко. Да, фънда. Много ме дразни. Като ми пуснат голем и аз с скелето на армия, после скелето на армията умирам. Да, това е гадно много. И след това... Просто казваш. Второто е, когато ми пуснат Роял Джиджито. Роял Джиджито много дразни. И спаркито мен ме дразни доста. И електроуизър, да и той ме дразни жестоко. И тигра срещу. Дека ми е 4 и 5. Заби, бе. Трябва да... Заби. What? Такова малко. Как не е това? Не е. Айде, раш би нататък. Дано да го биеш, пожелавам си да го биеш. Кара го бия човек с електроуизърте. И се би. Значи, бия деветки. Обаче... Падам. Източих му аз тук леко малко. Ще ми обърка малко. Връщам. И сега само чакаме предатор. Пулса! My God! Кой ще го отваря първи? И двамата заедно. Окей. 3. Аз ще го отворих. Ти повече почваш па и да броиш. Колко го отзема? И ти взема малко повече. Давай. Колко ги има, бе? 3. Да, с 2. Пак. Аз е 9 милиона. 6. Давай, цъкни! Легендари! Да, бе, да. Брата, легендарка! Наистина ли се случи?
очи! Oh, yes, baby! Legendary! Legendarka. Ca să chemi. Всъщност идват да плащат много. Да изчакам 2 седмици. После да отворя чест. Yes, бе. Мале човек. Първата ми легендарка. Мен? Една ми е първа. Доживях Добре, го. пича, влизам в големия профил. Доживях го. И хора мислят да е това за Чакай, бе. този клип. Не, чакай, бе. Мобизира ни помага до 15 минути, бе. Чакай да бъдем такива за 2-3 минутки. Да го не... Мерси, Боже. Легри. Гледай, сега влизам ютубър, чест легендарка. Много следящо вживяване почне. Също така, мога да направим Q&A, ако... Напишете коментар под клипа, можем да направим Q&A, въпроси и отговори. И с звук и ще можем да си покажем лицата. Ако напишете, че искате... Ако не знаете с какво записваме, записваме с Mobizen. Да, то си пише. Това колко минути е? Моля 12 и 17. Моят 12 и 18. Аз ще влизам до големия профил, тук е за 2 минутки. Да видят. Аз ще отида на една атака с електровизърда. Се дали не те парата е па яп. Fuck you! Айде втор лев. Предатор! Абе, те са... Опише да... Ей, сега ще ви подурат хора. Зараз се заради това да е да... Ето ги легендарките, които имам. Вижте ги. Насладете им са. Капа. Да, ето го лога и... Чакам да донетнем и спираме клипа. Има ли? Аз донетнах към 10-11. И това беше от нас. Надявам се ви е харесало. Поставете един лайк и чао!